Фирма Градус пуска нов продукт на пазара – кренвирши с свинско месо. Аз ям. С други думи, честни кренвирши. Какво значи това? Че Аз ям ти предлагат това, което са. А то не е малко. Но как да го кажем на всички по най-разбираемия начин? С най-апетитния клип. Въпрос на вкус? Май ще ни трябва италианец. Даже по-добре двама. А защо не трима за късмет? И нека кренвирши Аз ям преминат през огън, въздух и вода. Окей, и лютеница. Кренвирши с свинско месо Аз ям издържаха 100% от изпитанията, на които ги подложихме. Вижте сами. Това са кренвирши Аз ям. Те са със свинско месо, а качеството е с гаранция от Градус. Те няма да те метнат или да те врътнат. Няма да те изпържат. Нито пък ще те вземат за мезе. И със сигурност няма да те натопят. Но, честно казано, вземеш ли кренвирши с свинско месо Аз ям, ще искаш да направиш всичко това с тях.